Красотата над България. Горящия хоризонт. Ама красиво. Те облаци перисти. И тя бели облаци направо. Чак свети. Да, точно се едно, че пристигат извънземните. Виж, ако погледнеш така, виж точно, виж, пристигат извънземните. Светът от лампите такова и горе небето бяло. Ама красота! Красота! Къде е там? Там. Несравнима красота. Гори. Спиртоварната. Спиртоварната. Катунската спиртоварна. Красота. Сега ще се види. Много селото. Малата селото, виж. Красотата долу, червено гори и гори. Бели облаци.